момент по политическите въпроси, за да погледнем и към останалите теми, които се случват и са на дневен ред. След ареста на собственика на Телеграм за обвиненията срещу руския милиардер и реакцията на заинтересованите страни. Преди да включим Светлин Желев, главен редактор на Каудата БГ, бърза информация за това, което се случи. Телеграм, първо да ви информираме, публикува официално изявление след ареста на основателя на платформата. Той се казва Павел Дуров. В текста се казва, че Дуров няма какво да крие и че е абсолютно създателят на мрежата да бъде обвиняван за евентуални злоупотреби на потребители в нея. От Телеграм твърдят, че спазват европейските закони, а правилата за модериране отговарят на стандартите в сферата. Павел Дуров беше задържан, припомням ви, на летище във Франция. Той е руснак по произход, но напусна Русия след като през 2014 година влезе в конфликт с властите. Телеграм пък е приложение за криптирани съобщения, което се позиционира като алтернатива на американските платформи, често критикувани, че предоставят достъп до данните на своите потребители. Критиците на Телеграм пък твърдят, че така приложението лесно може да се използва за търговия с наркотици, детска порнография дори и разпространение на радикални идеи. И сега Светлин Желев е на пряката ни линия, главен редактор на Каудата БГ. Здравейте, господин Желев! Здравейте, здравейте. Радвам се да ви гостувам. Съжалявам, че не съм наживо в студиото. Може би следващия път. Следващия път ще ви очаквам на драго сърце тук в студиото ни. Радвам се, че въпреки всичко имаме възможността да направим този разговор, макар и от разстояние. Дайте първо в кратко обобщение. Можем ли да посочим защо, с какви аргументи, с какви мотиви е задържан Павел Дуров? Ами, има официални обвинения от вчера, които, както някой се пошегува, го обвиняват в абсолютно всички земни грехове, които обаче сега като потребители на Телеграм не можем да си кривим душата, че до някаква степен са правдиви. Дори в България сме имали проблеми и Телеграм е влизал в новините многократно, когато става въпрос за някакво насилие, разпространение на снимки на малолетни. В смисъл, повечето хора може би така дори са го чували. Тук за мен има три основни теми, които така кристализират в новините от последните дни. Споделете ги накратко. Едната е свободата на словото и регулацията на социалните мрежи. До каква степен те са подвластни на цензура. Ето сега от тази нощ има новина, не знам дали успява да влезе в ефира. Марк Зукербърг се оплака от цензура по време на COVID-пандемията от страна на Белия дом. Карали са социалната мрежа да сваля различни публикации, но освен това комуникацията личната дали е обект на някакво следене или така нареченото криптиране от край до край не може да бъде пробито и разбира се политическата тема. Няма как такъв човек, който от 10 години в крайна сметка се лута между едната и другата страна, горен е от Русия, има няколко гражданства, отива в Обединените арабски емирства, между другото бива миналата седмица в Азербайджан по време на посещението на Путин там. Има новини по тази страна, няма как да не е намесена и политиката. Мисля, че от всичко по-малко има в този случай и не знам кое е повече. В смисъл, дали обвиненията са справедливи, аз не мога да коментирам, имам доверие на Украинския съд. Ние не сме съд в крайна сметка, за да не идеята да даваме присъди при всички положения, абсолютно съм съгласна с вас. Официално няма политически обвинения, официално няма повдигнати политически обвинения в нещата, които излезнаха вчера официално от страна на Франция, има обвинение, че платформата му дава свобода на разпространение и отказва модерация на различни престъпления, а той многократно е бил предупреждаван по темата. Тук интересното е също да кажем, че той е знаел, че ще бъде арестуван в Франция. Изглежда, защото тази заповед е много отдавна пусната, а той едва ли не е отишъл сам да се предаде, така че може и в това да има някакви политически нюанси. Сега нали, трябва да следиме как ще реагират различните страни и кой ще го спасява. Ще наблюдаваме, разбира се, в развитие този въпрос. Нашите международни редактори работят за всяка една новинарска емисия и при всяка една нова информация, разбира се, допълват темата. Дайте сега като странични наблюдатели с вас да влезем в анализа не на съд, не спрямо обвиненията, спрямо самата платформа, да. Защото сега аз ви познавам и знам, че сте достатъчно подготвен с опит зад гърба си, следите технологии, следите и платформите и можете да ни кажете тази платформа Telegram. Много е любопитно това, че всъщност Дуров от 2014 година е напуснал Русия, защото е влязъл в конфликт с властта там. Обаче,
Да. Телеграм активно май се ползва от Русия. Аби, това е един много интересен момент. Значи, не само Телеграм. Преди Телеграм Дуров става известен със създаването на руския Фейсбук, така наречен ВКонтакте, може би са го чували повечето от зрителите. И още от тогава е опита за влияние на руската страна върху него. Ама тук е много важна разликата и трябва да я направим. Там контрола не е за да се предотврати разпространение на педофилско съдържание. Там са искали чисто политически да им даде достъп до данните на хора, участващи в различни протести, данните на опозицията, искали са да свали страницата на Навални и такива неща. В смисъл, такъв контрол са поискали от него върху мрежата. Той е отказал. На всичкото отгоре историята е още по-интересна, защото контакт продължава да работи и днес. Той буквално му е отнет чрез инвестиции от един руски олигарх, който и в момента работи, така че не е точно същия случай. В смисъл, те са искали контакт, те са искали данните на хората и някакво подслушване да осъществяват тогава, когато той избягва. Продължава, той прави Телеграм, продължава да го използва. Той е забранен в Русия и тук идва много интересният момент. 2018 е забранен. 2020 вече е разрешен и тук има някои спекулации, нали, защо е разрешен, как е разрешен, но друго ми беше мисълта. Мисълта ми е, че в Русия е преследван за едни неща, а сега е преследван за съвсем други. Телеграм приложението, между другото, далеч не е най-сигурното, което предлага комуникация между двама потребители от край до край, така наречено. Това, което говорим в момента, също е криптирано. Има много приложения, не знам дали е удобно да им споменавам имената, които са криптирани и никой не ги закача, защото в момента и в Европейския съюз, и в Щатите, предполагам, че в повечето страни, личната комуникация между двама души няма никакъв проблем, никой не се опитва да я пробие, така да се каже, легално. Но въпросните групи в Телеграм, по които той много почва да прилича вече на социална мрежа, не само на едно приложение, през което си разменяме съобщения, където има групи, където има цели канали, приличащи на тези в Фейсбук и така нататък, там вече трябва да има някаква модерация. Закона в повечето страни в Европейския съюз е устроен така, че когато бъде подаден сигнал, че в дадена група се събират някакви радикални елементи, терористи, има нелегално съдържание, вече Телеграм трябва да свали това съдържание. А има ли контрол? Има ли контролен механизъм? Прощавайте, че ви прекъсвам. Самият Телеграм като платформа. Павел Дуров със своя екип, защото той едва ли сам едничък си е създал тази платформа. Между другото, екипа не е много голям. Екипа, поне за който се знае, от 30 човека, сега може би това не включва. Наистина, мисля, че са повече. Модерация. Да. Ами, няколко пъти се поинтересувах, общо взето се знае за това. Също любопитна подробност и то е изгонен от Русия, преследван от Русия, обаче програмистите работят от Санкт-Петербург. И Телеграм не оспорва това твърдение, така че го приемам за вярно. И няма как да няма политически елемент. Има, но в момента обвиненията във Франция са за съвсем друго. Сега дали се използват тези криминални обвинения, за да се постигнат политически цели. Дори последните дни имаше новини, че сега се опитват да пробият кода на Телеграм, за да подслушват руснаците, че това било, някой направи сравнение с разгадаването на криптиращата машина Енигма, Втората световна война. Може да има нещо такова, не съм сигурен. Но по въпроса за модерацията, те отказват да ги свалят. Тук в България има български канали, И това мисля, че е влизало в медиите на няколко пъти и покри случая с момичето от Стара Загора, което беше отвратително там случката, и покрай разпространението на разни, как да ги нарека, смисъл абсолютно неморални, ненормални неща, които ако са във Фейсбук, ако са в Твитър, защитава дружно в Твитър, има модерация, да. Значи, когато работиш на територията на дадена държава или Европейски съюз, ти трябва да се съобразяваш с законите, които там. И модерация има. В Телеграм тази модерация очевидно отсъства. Очевидно има някакви проблеми във Франция, които са възбудили такова разследване. И затова се стига до тук. А вече на втори план няма как да няма и нещо политическо, според мен. Много ви благодаря за този разговор. Изключително интересен за мен. Надявам се за нашите зрители и ще го продължим при всички положения. Очаквам ви в студиото, когато се завърнете в София. Благодаря ви още веднъж. Светлин Желев, главен редактор на Каудата БГ. Сега реклама, уважаеми зрители, и ще погледнем към останалите международни теми.
ескалация на напрежението в Близкия изток, но и въздушна атака над Украйна, хода на военните действия и преговорите за мир и в двете посоки. И в Близкия изток, и в Украйна, а с тази война, която Русия води там, ще обсъждаме с следващите ми гости, но първо една бърза реклама.